съм се наиграла. Запалиме вечния огън. А сега всички заедно повтаряте след мен. Честит рожден ден! Бъди здрава, бъди ученолюбива, бъди винаги щастлива. Скъпи гости на рожденият ми ден, с вас празникът ще бъде по-забавен и по-интересен. Кой е като мен, весел и щастлив, че рожденият ми ден всички днес сте уважили. Очакват ни забавни, весели игри, почерпка, танци и страхотна торта. И така както се полага, веселбата да започваме веднага. Тече вода студена, вайделева ме любава, на камено постела, вайделева ме любава. Браво! Аплодисменти за малката звезда! Хем живее в гората, хем гората му е на главата. Що е това? Какво ще ни представиш? Май днес всички са решили гатър. Днес Копани напази къщата. Що е то? Куче! Искате ли да изиграем играта хвърчи-хвърчи? Изгаря този, който дигне ръка на предмет, който не хвърчи. Започваме. Хвърчи-хвърчи. Торта. Добре. Хвърчи-хвърчи птица. Продължаваме с играта отгадни. За най-досетливите ще има и награда. Коя цифра може да се запише с 2 нули? Не, грешен отговор. Коя? Не. Коя? Пъстраченка нетакана. На небето е послана. Що е то? Браво, Габи, ела да получиш награда. Давайте ми! Ана, тук балонте, че спука. Да, него давай. Давайте ми! Хайде думите да си седнат по местата. Моля за тишина. Готови, старт! Birthday to you, happy birthday, Happy birthday! Здравейте на всички! Ако имаш една ябълка, плюс още една ябълка, колко прави? Ами да помисля... 4! Как бе, Роби? Имаш едно детенце с още едно детенце, колко прави? Едно общо! Как едно общо, бе, Роби? Тя малката каза. Браво на теб, бе, разбира се. Браво на теб. Да видим какво се падна. Искаш ли с вдигане на ръка, за да посочваш ти и за да раздаваме подаръци, нали? Да. Айде. Стигане на ръка! Той къщи е могъща на дрехите ни къща. Що е то? Две съседки най-добри. Заедно са от зори. Цял ден смели се и пели, но не се видели. Браво!
да скача до Роко, да се върне обратно и да даде на следващия. Който отбор е готов, искам да вдигне ръце. Който отбор стане първи готов, вдига ръце, нали? Готови ли сте? Не! Гледайте се първо кой е от вашия отбор, защото след това ще направим още една състезателна игра със същите отбори. Готови ли сте? Да! Готови? Старт! Давай! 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 И тичаме до Роко и се връщаме обратно. Ако изпуснете топчето, трябва да започнете от начало. Разбрахте ли? Да повторя или всички разбрахте? Готови ли сте? Да! Готови старт! Давай! Така, готови? Старт! Давай! Стоп! Обратно! Изгоря, не се сети да обърнеш. Така. Продължаваме. Давай! Обратно! Добре! Всички ли имате твои майстри? Имаме твоите майстри! Кажете как се казват? Фолмастри! Добре! Сядай там! Това е за теб! Чакайте сега! Кой не може да пише? Да си дигне ръка! Роко, за тебе знаем! Кой друг не може да пише? Ти ли? Джу! Абе как Джу бе, Роко? Няма Джу! Няма ли Джу? Не! Стоп! Д! Значи пишеме с Д. Град с Д, име с Д, животно, по-далечук и предмет с Д. Още по-трудно! Сега ще помоля да запазите тишина всички деца, защото моята вече приятелка, нали сме приятелки? Да, най-добрите, нали? Моята приятелка е подготвила едни страхотни изненади. Тези подаръчета са специално направени от рожденичката за спомен за всяко едно детенце. Вътре какво има, някой ще ни каже ли, че на нас с Роко ни е много любопитно? Да няма куче! Има някой. Кой ще ни каже? Има телефон! Как телефон, бе, Роко? Телефон? Подаръци телефони! Истински! Супер! Роко! Ало! Чакай сега, готова ли си? Да! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Изненада! Леле! Ема ти си вече принцеса. Ами Роко, тя е принцеса, разбира се, че трябва да има и кресло, където да седи. Тави! И пеем още веднъж Happy Birthday! Happy birthday to you! Happy birthday, dear Eddie! Happy birthday to you!
Да си жива и здрава и само хубави неща да ти се случват.